господин Бобчев, шефът на Пума за България, който е инициатор на тази прекрасна инициатива. Господин Бобчев, как се стигна до тази невероятна проява? В смисъл, футбол и любовта винаги вървят ръка за ръка, но трудно някога да се изкаже кой какво иска. Значи, от една страна идеята възникна спонтанно, тя не е само за България, тя е за целия свят. Основната идея, която ние си поставихме, стартирайки рекламната кампания за 2010 година, беше както винаги да измислим нещо в духа на Пума, което да е нестандартно, да е весело, да е щуро и да предизвика колкото се може по-голям брой фенове да направят нещо интересно за себе си и за своите половинки. И в този случай ние решихме да организираме една кампания, която да е за това всички фенове на футболната игра, която е най-масовата игра в света, както знаем, да се извинят на своите половинки, че на една дата като Свети Валентин, която тази година се пада неделя, те ще предпочитат за 2 часа да не бъдат с половинките си, с цветя и рози на масата, а пред телевизора с приятели да гледат любими отбори и един матч. В същия момент ние искаме да предизвикаме и техните половинки да измислят най-интересното извинение и оправдание за своите мъже или приятели. И в крайна сметка най-интересните и предизвикателни и штури оправдания или извинения ще спечелят едни много интересни награди от Пума. А каква е лично вашата програма за 14 февруари? Може ли да не издадете малко предварително? Това е един много добър въпрос, благодаря за който. Аз ще се опитам да съчетая и двете, както вие казахте, любовта и футбол винаги върват за ръка за ръка. Ще се опитам едновременно да бъда с моята половинка, моята съпруга и в същия момент да не се лиша от гледането на любимия отбор. Успех и в любовта, и в футбол. Благодаря ви, пожелавам го на вас лично, а и на всички фенове и техните половинки в България. Приятен ден!